думите на проповедника, сина на Давид, цар в Ерусалим. Суета на суетите, казва проповедникът. Суета на суетите. Всичко е суета. Каква полза има човек от целия си труд, в който се труди под слънцето? Едно поколение преминава и друго поколение идва, а земята вечно стои. Слънцето изгрява и слънцето залязва и бърза към мястото, където е изгряло. Вятърът отива на юг и се обръща на север. Непрестанно се върти и отива, и в кръгообразните си пътища се връща вятърът. Всички реки отиват в морето, а морето не се напълва. На мястото, където реките отиват, там те се връщат да отидат отново. Всички думи са трудни. Нищо не може да каже човек. Окото не се насища с гледане и ухото не се напълва с слушане. Каквото е било, това и ще бъде, и каквото е извършено, това и ще се извърши, и няма нищо ново под слънцето. Има ли нещо, за което да се каже, виж, това е ново? То вече е било в древни времена, преди нас. Няма спомен за предишните и за следващите, които ще бъдат. Няма да има спомен между онези, които ще бъдат после. Аз, проповедникът, бях цар над Израил в Ерусалим и предадох сърцето си да издиря и да изследвам чрез мъдрост всичко, което се върши под небето. Тежка работа е дал Бог на човешките синове, за да се трудят в нея. Видях всичките дела, които се вършат под слънцето, и ето, всичко е суета и гонене на вятър. Кривото не може да се изправи и липсващото не може да се брои. Аз говорих в сърцето си и казах, ето, увеличих и умножих мъдрост повече от всички, които са били преди мен в Ерусалим, и сърцето ми видя изобилие от мъдрост и знание. И предадох сърцето си, за да позная мъдрост и да позная лудост и безумие. Разбрах, че и това е гонене на вятър, защото в многото мъдрост има много тъга, и който умножава знание, умножава печал. Казах аз в сърцето си, ела сега, ще те изпитам с веселие, затова наслаждавай се на добро. И ето, и това беше суета. Казах за смеха, лудост е, и за веселието. Какво постига то? Реших в сърцето си да веселя плътта си с вино, докато сърцето ми ме водеше в мъдрост, и да удържа безумието, докато видя кое е доброто за човешките синове, да го вършат под небето през всичките дни на живота си. Извърших големи дела. Построих си къщи, насадих си лозя, направих си градини и паркове и насадих в тях всякакви плодни дървета. Направих си водоеми, от които да поливам растящата гора от дървета. Купих слуги и слугини. И имах слуги родени в дома ми. Имах и стада от едър и дребен добитък, повече от всички, които са били преди мен в Ерусалим. Събрах си сребро и злато и съкровища на царе и страни. Събрах си също певци и певици и насладите на човешките синове, всякакви, изобилни великолепия. Така станах велик и превъзходен повече от всички, които са били преди мен в Ерусалим. Също и мъдростта ми остана.
и от всичко, което очите ми пожелаха, не им отказах нищо. Не възпрях сърцето си от никакво удоволствие, защото сърцето ми се радваше заради целия ми труд и това беше наградата ми за целия ми труд. И разгледах всичките си дела, които ръцете ми бяха извършили, и труда, в който се трудих, работейки, и ето, всичко беше суета и гонене на вятър и нямаше полза под слънцето. Тогава се обърнах да разгледам мъдростта и лудостта и безумието, защото какво ще направи човек, който идва след царя? Това, което е вече направено. Тогава видях, че мъдростта превъзхожда безумието, както светлината превъзхожда тъмнината. Очите на мъдрия са в главата му, а безумният ходи в тъмнина. Но познах също, че една участ ги постига всичките. Тогава казах в сърцето си, каквато е участта на безумния, това ще постигне и мен. Защо тогава станах аз толкова мъдър? Затова казах в сърцето си, че и това е суета, защото няма вечно спомен нито за мъдрия, нито за безумния, защото в идещите дни всичко ще бъде вече забравено. И как умира мъдрия? Като безумния. Затова аз намразих живота, защото тежко ми се видя делото, което се върши под слънцето. Понеже всичко е суета и гонене на вятър. И аз намразих целия си труд, в който се бях трудил под слънцето, защото трябва да го оставя на човека, който идва след мен. И кой знае дали той ще бъде мъдър или безумен. Но пак той ще владее над плода на целия ми труд, в който се трудих и в който се показах мъдър под слънцето, и това е суета. Затова се обърнах и се отчаях от целия труд, в който съм се трудил под слънцето. Защото има човек, чийто труд е бил с мъдрост, знание и умение, но го оставя за дял на друг, който не се е трудил за него. И това е суета и голямо зло. Защото каква полза за човека от целия му труд и от усилията на сърцето му, с които се труди под слънцето? Понеже всичките му дни са страдания и трудът му е скръб. Дори и нощем сърцето му не почива. И това е суета. Няма нищо по-добро за човека, освен да яде и да пие, и да оставя душата си да вижда доброто от труда му. И това видях, че е от Божията ръка. Защото кой може да яде и кой може да се наслаждава без мен? Бог. Понеже на човека, който е угоден пред него, Бог дава мъдрост и знание и радост, а на грешника дава да се труди, да събира и да трупа, за да даде на угодния пред Бога. И това е суета и гонене на вятър. Има време за всяко нещо и определено време за всяко намерение под небето. Време за раждане и време за умиране. Време за насаждане и време за изкореняване на насаденото. Време за убиване и време за изцеляване. Време за събаряне и време за съграждане. Време за плачене и време за смеене. Време за жалеене и време за танцуване. Време за хвърляне на камъни и време за събиране на камъни. Време за прегръщане и време за въздържане от прегръщане. Време за търсене и време за изгубване. Време за пазене и време за изхвърляне. Време за късане и време за шиене. Време за мълчане и време за говорене. Време за обичане и време за мразене. Време за война и време за мир.
Каква полза има работникът от това, в което се труди? Видях труда, който Бог даде на човешките синове, за да се трудят в него. Той е направил всяко нещо хубаво на времето му. Положил е и вечността в тяхното сърце, без човек да може да издири делото, което Бог е извършил от началото до края. Познах, че няма по-добро за тях, освен да се веселят и да вършат добро през живота си, а и че всеки човек яде и пие и вижда добро в целия си труд. Това е дар от Бога. Познах, че всичко, което Бог прави, ще бъде вечно. Не може нищо да се прибави към Него и нищо да се отнеме от Него. Бог го прави, за да му се боят. Каквото е, вече е било. И каквото ще бъде, вече е било. И Бог издирва миналото. И още видях под слънцето мястото на съда, а там беззаконието, и мястото на правдата, а там беззаконието. Казах в сърцето си: Бог ще съди и праведния, и безбожния, защото там има време за всяко намерение и за всяко дело. Казах в сърцето си: заради делото на човешките синове е това, за да ги изпита Бог, за да видят, че сами за себе си, без Бога, те са животни. Защото участта на човешките синове и участта на животните е една участ. Както умира единият, така умира и другият. И едно дихание имат всички. И човекът няма никакво предимство пред животните, защото всичко е суета. Всичко отива на едно място, всичко е от пръста и всички се връщат в пръста. Кой знае, че духът на човека се издига горе, а духът на животното слиза долу на земята. И така. Видях, че няма по-добро от това да се радва човек в делата си, защото това е делът му. Понеже кой ще го доведе да види какво ще бъде след него? Тогава се обърнах и видях всичките потисничества, които се вършат под слънцето. И ето, сълзите на угнетените. Но нямаше за тях утешител. И от ръката на потисниците им излизаше насилие. Но нямаше за тях утешител. Затова аз завидях повече на мъртвите, които са вече умрели, отколкото на живите, които са още живи. А по-щастлив и от двамата е онзи, който още не е бил, който не е видял злите дела, които се вършат под слънцето. И видях, че всеки труд и всяка сполука в работата е съперничество между човека и ближния му. И това е суета и гонене на вятър. Безумният сгъва ръцете си и яде собствената си плът. По-добре пълна шепа със спокойствие, отколкото две шепи пълни с труд и гонене на вятър. И се обърнах и видях суета под слънцето. Има такъв, който е сам, без другар. Няма нито син, нито брат. Но няма край на целия му труд и окото му не се насища с богатства. И не казва: за кого се трудя и лишавам душата си от благо. И това е суета и тежка работа. Двама са по-добре, отколкото един, понеже те имат добра награда за труда си. Защото ако паднат, единият ще вдигне другаря си. Но горко на онзи, който е сам, когато падне, и няма втори да го вдигне. И ако двама легнат заедно, ще се топлят. А как ще се стопли един? И ако някой може да надвие единия, двама ще му противостоят.
и тройното въже не се къса бързо. По-добре е беден и мъдър младеж, отколкото стар и безумен цар, който вече не приема съвет. Защото младежът излиза от затвора, за да бъде цар, въпреки че е роден беден в царството му. Видях всичките живи, които ходят под слънцето, че бяха с втория, с младежа, който трябваше да застане на неговото място. Нямаше край на целия народ, на всички, които бяха преди тях. И идващите по-късно няма да се зарадват в него, защото и това е суета и гонене на вятър. Пази стъпките си, когато отиваш към Божия дом, и по-добре да се приближиш да слушаш, отколкото да принесеш жертва на безумни, защото те не знаят, че вършат зло. Не прибързвай с устата си и да не бърза сърцето ти да произнася дума пред Бога, защото Бог е на небето, а ти си на земята. Затова нека думите ти бъдат малко, защото сънищата идват от много занимания и гласът на безумния от много думи. Когато дадеш обещание на Бога, не се бави да го изпълниш, защото Той не благоволява в безумните. Изпълни това, което си обещал. По-добре да не обещаваш, отколкото да обещаеш и да не изпълниш. Не позволявай на устата си да вкара плътта ти в грях и не казвай пред Божия ангел, че е било по погрешка. Защо да се разгневи Бог на гласа ти и да унищожи делото на ръцете ти? Защото в множеството на сънищата и в множеството на думите има суети, но ти се бой от Бога. Ако видиш угнетяване на бедния и изкривяване на правосъдието и правдата в страната, не се очудвай на това нещо, защото над високия служител надзирава друг по-висок, а над тях има още по-високи. И ползата от земята е за всичките. И сам царят има полза от нивите. Който обича парите, няма да се насити с пари, нито с доходи. Онзи, който обича изобилието. И това е суета. Когато се увеличават благата, увеличават се и онези, които ги ядат. Затова каква полза имат притежателите им, освен да ги гледат с очите си? Сънят на онзи, който работи, е сладък, независимо дали яде малко или много. А пресищането на богатия не го оставя да спи. Има тежко зло, което видях под слънцето. Богатство, пазено от притежателя му за негова вреда. Но онова богатство се загубва от зъл случай и когато той ражда син, няма нищо в ръката му. Както е излязъл от утробата на майка си гол, ще се върне и ще си отиде, както е дошъл. Няма да вземе нищо от плода на труда си, което да отнесе в ръката си. И това също е тежко зло. Както е дошъл, така ще си и отиде. И каква полза за него, че се е трудил на вятъра. Още и през всичките си дни той яде в тъмнина с много досада и болест и гняв. Ето какво видях за добро и прилично. Човек да яде, да пие и да вижда добро от целия си труд, в който се труди под слънцето според броя на дните на живота си, които Бог му е дал, защото това е делът му. И за всеки човек, на когото Бог е дал богатство и имот, и му е дал власт да яде от него, да взема делът си и да се весели в труда си, това е дар от Бога. Защото няма да мисли много за дните на живота си, понеже Бог го занимава с радостта на сърцето му.
Има зло, което видях под слънцето, и е много сред хората. Човек, на когото Бог е дал богатство и имот и почест, и нищо не му липсва от всичко, което пожелава, но Бог не му дава власт да яде от тях, а ги яде чужденец. Това е суета и лоша болест. Ако човек роди 100 деца и живее много години, и дните на годините му станат много, а душата му не се насити с благо, и той дори няма прилично погребение, казвам, че мъртвороденото е по-добре от него, защото той идва в нищожност и отива в тъмнина, и името му се покрива с тъмнина, и не е видяло слънцето, и не е познало нищо. Той има повече покой, отколкото онзи човек. Дори да живее 2 пъти по 1000 години, без да види добро. Не отиват ли всички на едно място? Целият труд на човека е за устата му. Душата му обаче не се насища. Защото какво предимство има мъдрият пред безумния? И какво сиромахът, който знае как да живее между живите? По-добре да виждаш нещо с очите си, отколкото да блуждаеш с желанието си. И това е суета и гонене на вятър. Каквото и да съществува, вече си има име и се знае какво е човек. И той не може да се съди с по-могъщия от него. Понеже има много неща, които умножават суетата. Каква полза има човек от това? Защото кой знае какво е добро за човека в живота през малкото години на суетния му живот, които той прекарва като сянка? Защото кой ще каже на човека какво ще бъде след него под слънцето? Добро име е по-добро от скъпоценно масло и денят на смъртта от деня на раждането. По-добре да отидеш в дом на жалеене, отколкото да отидеш в дом на пируване, защото това е краят на всички хора и живият го влага в сърцето си. Скръбта е по-добра от смехът, защото чрез тъжното лице сърцето става по-добро. Сърцето на мъдрите е в дома на жалеене, а сърцето на безумните е в дома на веселие. По-добре да се слуша изобличението на мъдрия, отколкото да слуша човек песента на безумните. Защото какъвто е гласът на тръните под котела, такъв е и смехът на безумния. И това е суета. Наистина насилието подлудява мъдрия и подкупът покварява сърцето. Краят на работата е по-добър от началото й. Търпеливият по дух е по-добър от гордия по дух. Не бързай в духа си да се гневиш, защото гневът почива в пазвата на безумните. Не казвай как предишните дни бяха по-добри от тези, защото не от мъдрост питаш за това. Мъдростта е добра като наследство и полезна за онези, които гледат слънцето, защото мъдростта е защита, както и парите са защита, но предимството на знанието е, че мъдростта оживява онези, които я имат. Разгледай Божието дело, защото кой може да изправи онова, което Той е направил криво? В деня на благоденствие бъди весел, а в деня на бедствие разсъди. Бог е направил едното, както и другото, за да не намери човек нищо след себе си. Всичко видях в суетните си дни
Има праведен, който загива в правдата си, и има безбожен, който дългоденства в безбожието си. Не бъди прекалено праведен и не се прави на прекалено мъдър. Защо да се погубиш? Не бъди прекалено зъл и не бъди безумен. Защо да умреш преди времето си? Добре е да държиш това и да не оттегляш ръката си от онова, защото който се бои от Бога, ще избегне всичко това. Мъдростта прави мъдрия по-силен от 10 началници, които са в града, защото няма праведен човек на земята, който върши добро и не греши. И не обръщай внимание на всички думи, които се говорят, да не би да чуеш слугата си да те проклина, защото сърцето ти знае също, че и ти много пъти си проклинал други. Всичко това опитах чрез мъдрост. Казах, ще бъда мъдър, но тя се отдалечи от мен. Далече е онова, което е, и изключително дълбоко. Кой може да го открие? Отново предадох сърцето си да позная, да изследвам и да открия мъдростта и разума, да позная, че злото е безумие и глупостта е лудост. И открих, че е по-горчива от смъртта жената, чието сърце е примки и мрежи, чието ръце са окови. Който е угоден на Бога, ще избегне от нея, а грешникът ще бъде хванат от нея. Виж, това открих, казва проповедникът, като сравнявах едно нещо с друго, за да намеря обяснение, което душата ми още търси, но не е намерила. Един мъж между 1000 намерих, но една жена между всички тях не намерих. Ето, само това намерих, че Бог направи човека праведен, но те потърсиха много хитрини. Кой е като мъдрия и кой знае обяснението на нещата? Мъдростта на човека осветлява лицето му и твърдостта на лицето му се променя. Аз казвам, пази царската заповед заради клетвата си към Бога. Не бързай да излезеш от присъствието му. Не постоянствай в зло дело, защото той върши всичко, каквото иска. В думата на царя има власт. Кой ще му каже? Какво правиш? Който пази заповедта, няма да види зло, защото мъдрото сърце познава време и правилен начин. Понеже за всяко нещо има време и правилен начин, понеже злощастието на човека тежи върху него. Защото не знае какво ще се случи, понеже кой може да му каже какво ще стане. Няма човек, който да има власт над духа, за да задържи духа. И никой няма власт в деня на смъртта. От тази война няма уволнение и безбожието няма да избави онези, които са се предали на него. Всичко това видях и обърнах сърцето си към всяко дело, което се върши под слънцето. Има време, в което човек господства над друг човек за своя вреда. Тогава видях безбожните погребани, които бяха идвали и си отивали от святото място. И те бяха забравени в града, където бяха правили така. И това е суета, понеже присъдата срещу зло дело не се изпълнява бързо. Затова сърцето на човешките синове е напълно предадено в тях да вършат зло. Въпреки че грешникът върши зло 100 пъти и дългоденства, пак аз зная, че ще бъде добре на боящите се от Бога, които се боят пред Него. Но на безбожния няма да бъде добре и като сянка няма да продължи дните си, защото не се бои пред Бога. Има една суета, която става на земята, че има праведни,
на които се случва според делата на безбожните, и има безбожни, на които се случва според делата на праведните. Казах, че и това е суета. Затова аз похвалих веселието, защото няма нищо по-добро за човека под слънцето от това да яде и да пие и да се весели. И това ще му остане от труда му в дните на живота му, които Бог му дава под слънцето. Когато предадох сърцето си да позная мъдростта и да видя работата, която се върши на земята, макар че човек не вижда сън с очите си, нито денем, нито нощем, тогава видях в цялото Божие дело, че човек не може да открие делото, което става под слънцето. Колкото и да се труди човек и да търси, няма да го открие. И дори мъдрият да твърди, че го познава, не може да го открие. Защото всичко това взех при сърце, за да издиря всичко това, че праведните и мъдрите и делата им са в Божията ръка. Няма човек, който да знае дали любов или омраза го очаква. Всичко е пред тях. Всичко идва еднакво за всички. Едно и също се случва на праведния и на безбожния, на добрия и на чистия, и на нечистия, и на този, който жертва, и на този, който не жертва, както на добрия, така и на грешния, на този, който се заклева, както на този, който се страхува от заклеване. Това е зло във всичко, което се върши под слънцето, че едно и също се случва на всички. Сърцето на човешките синове е пълно със зло. Безумие е в сърцето им, докато живеят, и после отиват при мъртвите. Защото за този, който е между всички живи, има надежда, понеже живо куче е по-добре от мъртъв лъв. Защото живите знаят, че ще умрат, а мъртвите не знаят нищо и нямат вече награда, понеже споменът за тях е забравен. Както любовта им, така и омразата им и ревността им са вече изгубени. Вече никога няма да имат дял в нещо, което се прави под слънцето. Иди, яж хляба си с радост и пий виното си с весело сърце, защото Бог вече е благоволил в делата ти. Нека дрехите ти бъдат винаги бели и нека не липсва масло на главата ти. Наслаждавай се на живота с жената, която обичаш, през всичките дни на суетния си живот, който Той ти е дал под слънцето, във всичките дни на своята суета, защото това е делът ти в живота и в труда ти, в който се трудиш под слънцето. Всичко, което ръката ти намери да прави, направи със силата си, понеже няма нито работа, нито размисъл, нито знание, нито мъдрост в Шеол, където отиваш. Обърнах се и видях под слънцето, че надбягването не е на бързите, нито боят на силните, нито хлябът на мъдрите, нито богатствата на проницателните, нито благоволението на изкусните, защото времето и случаят постигат всички тях. Защото и човек не знае времето си. Както рибите, уловени в зла мрежа, и както птиците, уловени в примка, като тях и човешките синове се улавят в зло време, когато то ги сполети внезапно. Също и това видях като мъдрост под слънцето, и тя ми се видя голяма. Имаше малък град с малцина мъже в него. И велик цар дойде против него и го обсъди, и съгради около него големи обсадни съоръжения, но в него се намери беден мъдър човек. И той чрез мъдростта си избави града. Но никой не си спомни за онзи беден човек. Тогава казах: мъдростта е по-добра от силата, но мъдростта на сиромаха се презира и думите му не се чуват. Думите на мъдрите, чути в тишина, са повече от вика на властващия между безумни.
Мъдростта е по-добра от военни оръжия, но един грешник погубва много добри неща. Умрели мухи развалят маслото на мировареца и го правят да вони. Същото прави и малко безумие на един, който е уважаван за мъдрост и чест. Разумът на мъдрия е в десницата му, а разумът на безумния в левицата му. Дори когато безумният ходи по пътя, той няма разум и показва на всеки го, че е безумен. Ако духът на владетеля се надигне против теб, не напускай мястото си, защото крутостта предотвратява големи грехове. Има зло, което видях под слънцето като грешка, произхождаща от владетеля. Безумието се поставя на голяма почит, а богатите седят на скромни места. Видях слуги на коне и князе да ходят на земята като слуги. Който копае яма, ще падне в нея, и който разбива ограда, змия ще го ухапе. Който копае камъни, ще се рани от тях. Който цепи дърва, се излага на опасност от тях. Ако се притъпи желязото и човек не наточи острието, трябва да използва повече сила. А мъдростта е полезна за управяне. Ако змията ухапе преди да бъде омаяна, няма полза за омайващия. Думите от устата на мъдрия са благодатни, а устните на безумния ще го погълнат. Началото на думите на устата му е безумие и краят на говоренето му е дива лудост. Безумният умножава думи, но човек не знае какво ще бъде и кой може да му извести какво ще бъде след него. Трудът на безумните ги уморява, понеже те дори не знаят как да отидат в града. Горко ти, земю, когато царят ти е дете и първенците ти преяждат сутрин. Блазе ти, земю, когато царят ти е син на благородни и първенците ти ядат на време за укрепване, а не за напиване. От леност се съсипва къщният покрив и от безделието на ръцете къщата прокапва. Угощение се приготвя за забавление и виното весели живота, а парите отговарят на всичко. Не проклинай царя дори и в мисълта си, и не проклинай богатия дори и в спалнята си, защото небесна птица може да отнесе гласа ти и крилата птица да разкаже това. Хвърли хляба си по водата, защото след много дни ще го намериш. Дай дял на седмина и още на осмина, защото не знаеш какво зло ще бъде на земята. Ако облаците са пълни, изливат дъжд на земята. И ако дърво падне на юг или на север, на мястото, където дървото падне, там си остава. Който се взира във вятъра, няма да сее, и който гледа на облаците, няма да жъне. Както не знаеш пътя на вятъра, и както не знаеш как духът влиза в костите на утробата на бременната, така не знаеш и действието на Бога, който прави всичко. Сей семето си сутрин и вечер не въздържай ръката си, защото не знаеш кое ще успее, това или онова, или и двете ще са еднакво добри. И светлината е сладка, и е добро за очите да виждат слънцето, но дори човек да живее много години и да се весели през всички тях, нека си спомнят дните на тъмнината, защото ще бъдат много. Всичко, което идва, е суета. Веселей се,
младежо, младостта си. И нека сърцето ти се радва в дните на младостта ти. Ходи в пътищата на сърцето си и в това, което гледат очите ти. Но знай, че за всичко това Бог ще те доведе на съд. Затова отмъхни от сърцето си печалта и отдалечи злото от плътта си, защото младостта и черните коси са суета. И не забравяй Създателя си в дните на младостта си, преди да дойдат дните на злото и да се приближат годините, за които ще кажеш: нямам удоволствие от тях. Преди да се помрачат слънцето и светлината, и луната, и звездите, и да се върнат облаците след дъжда. Във времето, когато стражите на къщата треперят и се прегърбват силните мъже, и онези, които мелят, престават, защото намаляха, и очите на гледащите през прозорците се помрачават, когато вратите към улицата се затварят и звукът на мелницата заглъхва, и човек става при звука на птица, и всички тонове на песента се приглушават, и се страхуват от височина и от ужаси по пътя, и бъдемът разцъфтява и натегва скакалеца, и охотата изчезва, защото човек отива във вечния си дом и жалеещите обикалят улиците. Преди да се скъса сребърната веришка и да се счупи златната чаша и да се струши стомната при извора и да се счупи колелото на кладенеца и пръста да се върне в земята, както е била, а духът да се върне при Бога, който го е дал. Суета на суетите, казва проповедникът. Всичко е суета. И освен, че беше мъдър, проповедникът учеше и народа на знание, и обмисляше, издирваше и подреждаше много притчи. Проповедникът търсеше да намери благоугодни думи и писаното беше право, думи на истина. Думите на мъдрите са като устени и думите на събраните мъдрости са като добре забити гвоздеи, дадени от един пастир. И освен това, сине мой, приеми поучение. Правенето на много книги няма край и многото учене е уморително за плътта. Нека чуем свършека на цялото слово. Бой се от Бога и пази заповедите му, понеже това е всичко за човека, защото Бог ще доведе всяко дело на съда над всичко скрито, било то добро или зло.